стана малък гаф. Почнах да записвам и клипа се спря. Не знам какво стана. И в момента обирам тук една щеличка. Така. Бях започнал да обирам, докато разбрах, че не записвам. Разчиствах там някакви работи и глупости. Така, ето там към... Не само гледа. Все още диаманти не съм намерил, тъй че почти нищо не сте пропуснали. Почти нищо не сте пропуснали. Доста го събрах. Колко доста? Май 22 ми трябваше там за армор. Аз си правя Iron Armor. Ако тък му казах, че го събирам извън клиповете и аз не съм бил снимал. Да. Тази пещера не е много голяма обаче. Нищо. Къде беше Iron? Там. Да, това ще е втория клип за днеска. Така, сега се връщаме. Ще имам до къщата. Колко съм пера. Да, така, тук хубаво разкопах. Това ще го правя. Виждате, браво, тя ми свърши, докато правих стълбите. Да, много работа. Но, може би ще е добре да меря диаманти. Тук ма... Не мога да взема сега между... Така. Тук, толкова ме работи. Друго, ново... Няма други работи нови. Може би са няма копаем. Не, може би напросто няма да се копаем. Сега, да, още малко тук разкопа къщата. И да светлим. И да, тези две гадни дупки. Да, ще ги запълним с камък, че ми се правят кледница. И ево. Така. Сега бяга... фермер. Ето офертата е фермер. Не ти е лоша. Ой, ето оферти. Така. Ще направим подобрение на къщата. Това подобрение ще удължим. Ето така ще удължим. Плюп. Така. Ще удължим с това разстояние отпреде. Но може би не трябваше да се хвалям клябелестон. Сега... Няма е тук. Даже мисля да променя тук работите. Да не е така. Дали да е така. Така. Чука. Крафтинг. Добре. Тук ще запълня с това за момента. Розофилия, но какво да направя? Фермера са навсякъде. Слезем. Това блокче. Не мога. Се забавим доста. Или пък няма го правя такава лъсто. Така. Само долното ниво. Ще ви покажа Why Not Twitch, което е тъпо. Просто нямам. Така. Окей. Сега да си направим една брадва. Ще е добре. И да съберем дърво. Дърво спирам вътре от гората. Нямаше смисъл тук да събирам това циганярско дърво. Така. Това може би ще стигне. Така. Така. 2, 3, 4, 5. Нямам 7 за никъде. Не, по-точно ще ми стигне за правя. Така.
И тук ще оправим една гредица. Тих любовица. Так. Така. Оправим една греда. Да. Тази къща просто ще я подобрим малко. За по-нататък ще я правим. Ще справим наша. За момента ще живеем... Опса. За момента ще живеем това красливо слело. Так и так. Това. Ети. Так. Като цяло... Може би... Да. Ще кача... Това за сваляне. Линка за сваляне. Опа. Линка за сваляне при... Ако получа на този клип, като кача следващия, който ще е след утре някъде. Ако получа няколко харесвания и няколко гледания, 10 гледания, да получа гледания. Това ще е. Ако получа гледания, ще и екстра. Цакири. Така, значи... Лопата. Керамика, мика. Так. Така. И сега... Ще има прозорец. Така. Тук ще има стол в прозорец. Ще изпълним пак. Така. Ще почна, ще свържа всички къщи в селото. Мани като дойде ще почне да помага. Но все още го няма. Стои, че работим сами. Този клип това ще оправим малко къщата. Да го видим. Цак. Ами като цяло къщата не е лоша, не е толкова сложна. Така, за да започнем в нея, няма да изле. Да намерим пясък. Пясък. 4, 5, 6. Така 6. Това са. Може би ще ми стигнат. Така. Фермерската ми къща. Не трябваше въобще да си хвърлям тъпия каустон. Така. Чакай. Вече ми трябват слабове. И трябва да махна тези стълби. Да ги махна. Така, окей, там. Там. И да запълним с цак. Това ми е там, като нещо като... Забравих името. Нещо си там. Ето вратата. Тя махнем така на... Така, опса. Така не. Така, дава тази стена тук. Тук ще вземем кабелстон. Бедни. Така, да върнем към къщата.
така. Да махна нивата с кашпулка. Кашпула. Така. И ето, огледахме и къщата. Така. Те. Сега, цак. Ано. Цак. И махнем това тук. Да го направим. What the fuck? Какво там, бе? Какво там? Мога да го къща, но няма да я барам. Така, това не е. Добре, да запълним тук. Точно. И ето така, малко вече по-широко. Умира още едно каблстони. Окей, каблстони, така ще се гепна. Хоп. Хайде, хоп. Те. За да направим подъл. Така. Много. И така. Запъшихме. Те. Сега ще свържа. Ще почна, може би, този епизод да свържам тази къща с сумая там, с тунел, който ще направя. Така ще